can say you start with fun. Don't do it for the competition thing or for TikTok or something like this. Do it with your friends, cheer you up and learn by doing. Бъдете... Пресъздавам герои, с които намирам нещо общо, било то в поведение, в разбирания, в идеология, в... мода, ако щете, дори. Така че да, моя избор е винаги да правя герои, които, с които намирам нещо общо и така релейтвам, както казва младото поколение днес. If you do what you like and you're passionate about what you're doing, no matter how you're judged, you will achieve something one day and you will be proud of yourself, honestly. Honestly, I think I'm gonna continue cosplay, of course, but I'm gonna try and improve. I always pick difficult cosplays because I need to learn something from them. I don't pick something that would be like super easy to do like in a day. Just wanna try to make really hard cosplays and improve my skills. And maybe even one day sell them, but I doubt. Maybe after some cosplaying here and there. It's gonna stay forever as a hobby, but I might get into like movie costumes and I might get into that, or theater. Този персонаж ми е много любим, просто защото е от любима игра и супер много ми харесва като цяло самия костюм и самите им маниери, които има в играта, са супер забавни. Фазият е жив все още, но ги превръщат в зомби. И след това я пускат самата игра. Смятам, че това просто първо научава човека, който се занимава с това да прави всякакви неща. Научаваш се как да шиеш, да крафтиш, да боравиш с всякакъв вид инструменти и понякога дори с дърво. Учиш се на изключително много неща да правиш, ставаш мултифункционален. И също така са много артистични, много оживени, много приятни хора, около които да бъдеш. Това бих казала.